Здравейте хора, аз съм Пепи и как сте разбрали заглавието на клипа, днес реших да направя Room Tour, понеже много от вас се молеха в Instagram, в Messenger, в Snapchat, насякъде за този клип и днес реших да го направя специално и само заради вас, така че ви желая приятно гледане. Хора, това като цяло е моята малка стая. Знам, че не е много голяма, по принцип Светцов има много по-голяма стая от моята, моята е доста по-малка, но повярвайте, в нея има много неща за да разглеждане, така че с нея до края на видеото. Така, решил съм да започна от часовниковата стрелка, имам предвид ето така. И това като цяло е моя гардероб. Тук си държат дрехите. Отгоре имам всевъзможни глупости, имам шампуан, това ми е от училище Европа, кутия за покер, това е на тати. Той си го стави там, защото знае, че си пази нещата. Така, тук вече са си по мои работи, имам си парфюми. Това ми е кутийката от новите очила на 100%, купих си нови очила за мотора. Имам наргиле, пиратки, сума си, кусове, слушалки, всевъзможни кутийки, други глупости. Да, тук са ми дрехите, които са ми за поискащи. Тук са ми дрехите, с които излизам из града, знам, че са малко мачкани. Тук отдолу ми е билото, някакво ми гледате билото. Тук са костюми, такива галоти, които не са мои. Тук ми е леглото и вече тук почва интересната част, така тук ми е стола. Не обичам някакви геймърски стои, понеже играя на PlayStation, а не на такова. Лампата ми е RGB с дистанционно. Ето така, от тук се включва, има си различни цветове, так червено. Имат... Ето ми е любимото вещи. Колко приятно, не знам. Да, вижда се, сега се фокусирам. Цветът се променя така. Интересно. Тук отдолу имам тетрадки, които са за училище. Това там е моливника. Това е тонколоната ми, която се зарежда отдолу. Имам си с разминизъм, съм си го направил. И в това, че ми же виждате, тук ми е маската. Протонето ми, малки ми статив за снимане, слушалките ми с които... Те слушалките, да ви кажа, най-най-най не ги ползвам. Тук имам моля ви, които не знам за какво ги държа. Тук имам един тефтера, който записвам неща за съскупчета. Тук имам... тук си пише идеите ми за YouTube. Малък калкулатор, часовникът ми, когато съм нас не го нося. Нож, с който си отварям работи. Тук отзад имам, вижте какво е. Опа, айде да си видяли. Кутийки, такива личета и отзад имам ни преца за китара. Във второто си чекмиже имам купчета и тук си държа джойстика, тук го крадат Светослав. Защото да не играй, вижте колко много купчета имам. Не са най-много да имам. Тук е нещо, в което най-много си го ползвам. Това са ми слушалки за PlayStation. Те са на Светослав, не са мои, просто ги държим тук на GTX с микрофон, който работи уникално. То дългия кабел е 3 метра, с него си зареждам контролера, защото си продавал стари, си купих чисто нов. Това ме зарядното за телефон, знам, че тук е скъсно и нарочно съм го скъсал. Тук отзад имам палка, пауърбанк, неща с математика, бокс и тук имам несесер, в който имам пълни галути, сега ще покажа какво имам, чайте, че с една търка снимам. Да, химикалки силно отзад са моли ви, тони сер съм постоянно съм си го ползвал в правец. И тук няма нищо интересно, тук са просто тетрадите, половинта е на Свелю, половинта е мою. Така, тук имам книги, много книги. Топ мистериите на България. Трябва да свирим на китара, така. Тук си ми глед за PlayStation, сега ще ви покажа абсолютно всички. Сега ще кажа коя е моя, коя е на Светлю. Почти всички са мои, аз съм ги купил, ама хайде. Така, тази игра ми е подарък от едно момче, което много благодаря. Хриси, мерси, огледаш клипа. Това също е моя, това е пак е моя. Моя на Светлю. Моя. Моя. Пак е моя. Пак е моя. Моя. Нафелю, мой, това като цяло са ми игрите, имам Red Dead, Spider-Man, Overrush, Gran Turismo, Assassin, Horizon Zero Dawn, God of War, Battlefield 1, Tomb Raider, Far Cry,
тази и GTA 5, това са ми игрите за PlayStation-а. Тук отгоре имам това, чита по принцип книги свързани с бизнес, ето можете да видите, съм само за пари, за други глупости. Другите книги, които чета, са на английски, Harry Potter, и това е новата ми камера, която съм се взел да снимам, където ходя с мотора. Камерата е 4K и буквално си 4K, не от тези китайците, снима с 60 fps на 4K и с 120 на 1080 fps, което е доста добре за цената си. В това чекмеже имам, това са ми слушалките, когато правя стрим в Омеглето. Тук се държа стикери, тук имам едно чесново тефтерче, тук имам, мисля, че това имаше и ток на него, не съм го ползвал от една година. Мисля, че това беше електрошок, фенер и лазер. Тук имам някакви дрънко, ключодържатели. Тук имам рока за тиксо. Това ми е големия статия за снимане, който е висок колкото мен. Тук си държа химикалки. Това са ми слънчевите очила. Тук мисля, че имам моливчета. А в тази кутия имам всевъзможни зарядни кабелчета, за каквото ми потреба да си имам. Тук са ми завивките, където спя. И да, като цяло това е всичко. Хора, знам, че клипа не стана толкова дълго, колкото си мислите, но просто стаята ми е по-малка, Светцов има огромна стая, има много повече за разглеждане, все пак правя ръм тур на моята стая и не мога да влизам в неговата. И да, това е като цяло моята стая. Силно се надявам клипа да ви е харесал, може да ме подкрепите и да се абонирате, вече сме 1000 абоната, за което много ви благодаря. Тук можете да видите две мои други видеа и чао-чао!